Министрите на енергетиката от Европейския съюз постигнаха споразумение за реформа на пазара на електроенергия, която има за цел да избегне ценови скокове, като тези регистрирани миналата година. Сред основните точки на реформата е насърчаването на възобновяемите източници за производство на електроенергия. Реформата защитава потребителите срещу бъдещи извънредни ситуации, включително инструменти за смекчаване на въздействието върху потребителите на бъдещи ценови шокове. Преговорите бяха в застой поради разногласията между Франция и Германия относно така наречените договори за разлика, които биха позволили на правителствата да извличат допълнителни печалби от производителите на енергия, когато цените се покачат. Париж в крайна сметка успя да гарантира, че възстановените по този начин пари ще могат да бъдат използвани за финансиране на нови и на съществуващи атомни електроцентрали, за увеличаване на капацитета им или повторно захранване. Германия се опасяваше от изкривяване на единния пазар, но получи уверение, че Европейската комисия ще въведе механизми за контрол. Окончателният вариант на реформата ще бъде договорен с Европейския парламент.